име Зело Седжан Селайдин от град Тутракан. Уча училище Йордан Йовков, първи А клас. Дядо ми е кмет, село Богданци. Кмета на село Богданци. Кмета съм на село Богданци, казвам се Сафи Мустафа. Това е нашата сграда, кметството ни. И работим за жителите на селото. И това е нашия кабинет, където работим. Ето ми кабинета, заповядайте, вижте кабинета. Ние тук сме жителите на село Богданци, около 800 човека. Ние се грижиме за тях, за социална помощ и за каквото да е било. Ние решаваме проблемите тук. Подпомагаме на социални слаби, болни, пенсионери. Грижим се за природата, за хората, които се нуждаят от помощ. Имаме ученици, които се учат в Тутракан, Главеница, Зафирово. С каквото можем помагаме на учениците ни да се изучат като моя внук. Тъй като моя внук е в Тутракан, в училището Йордан Йовков, първи А клас. И искаме да се изучи